Здравейте на всички! В това видео ще ви покажем какво представлява пълната профилактика на компютър и по-точно как ние я правим. Както виждате, при нас пълната профилактика означава пълна профилактика и получавате компютъра във вид като от магазина. Ето и самата кутия в какво състояние. След малко ще изкараме и дъното. Процесора AMD Ryzen, не мога да видя точно кой, но беше направо, охлаждането се беше заварило. Тук е много тънък момент. Искам да предупредя тези от вас, които се ентусиазирате и сами решите да правите такъв тип почистване. Много внимавайте за тези от вас, които имате Ryzen конфигурация, защото буквално от прегряването се получава заварка между охлаждането и процесора. В повечето случаи, когато опитате да извадите, да премахнете охлаждането, с охлаждането тръгва и процесора, тъй като той е отдолу с едни пинчета, такива кръчета, които влизат в сокета, се изкривяват и често чупят. Затова тези ентусиасти от вас, които решите да го правите, предупреждаваме, много внимавайте, защото сме имали не един и два случая тук при нас, които, разбира се, в повечето случаи успяваме да спасяваме. Така, сега какво ще се случи тук? Тази кутия ще бъде измита със специални препарати. Този прах ще бъде отстранен първо, след това ще бъде измита и ще бъде във вид наистина като от магазина. Ето какво е изпадало, докато сме премахвали компонентите. Това захранване ще бъде разглобено. Вътре ще бъде издухан целият прах и почистен. Този вентилатор ще бъде смазан. Тази видеокарта ще бъде абсолютно разглобена. Почистена, ето тук се вижда, че тя никога не е отваряна. Ще бъде разглобена, почистена, сменени падове и термопаста. Работиме само с най-добрите термопасти MHX4, MHX6, разбира се и течен метал за там, където се налага за по-мощните процесори. Имаме и термопадове, течни термопадове, които са с много добро. Сега ще ви покажа. Ето това е течният термопад, който вижте го с какво топло отдаване 13,5 вата. То разбира се се използва за по-мощните видеокарти и при геймърските лаптопи също. Така че тази видеокарта ще бъде разглобена, профилактирана. Тези вентилатори ще бъдат старателно почистени и измити. Накрая ще ви покажа как ще изглежда всичко. Тук охлаждането ще бъде почистено. Термопастата ще бъде премахната. Тя в момента е буквално заварена. Просто ужас. Ужасно. Това се случва от ненавременно почистване и профилактиране на компютъра. Затова нашия съвет е всяка година геймърските компютри особено да се донасят в сервис и да се почистват от хора, които знаят какво правят, тъй като рискувате. Често пъти се случва така, че, както споменах по-рано, кривите процесора, пиновете на процесора, изкривявате, чупите и после може да ви излезе доста скъпо. Така че преминавам към пълната профилактика и накрая ще ви покажа и резултата. Ще ви покажа и малко от процеса. Аз вече почистих самата кутия. Ето я вече как е. Абсолютно като нова. Буквално е измита с нашия специален препарат.
който е 99,9 спирт, 50% и 50% Medix. Издадох ви една тайна рецепта, която чисти най-упоритите петна дори от цигари, такива, които знаете, виждали сте лаптопи или по клавиатурата как остават, особено при пушачите. Едни жълти петна, този препарат с това съотношение ги маха. Кутията е готова, кабелите са измити, захранването и това, заради което исках да се включа, да ви покажа. Сега ще ви покажа. Значи захранването е изчистено, измито, смазано. Дори купола, снопа по-точно снопчето с тези кабелчета и те са изтъркани. И вижте сега, искам да ви покажа тук един вентилатор, който е просто почистен, т.е. по зачистене с четка. Вижте разликата. Ето сега, тук ясно се вижда, че дори да го затъркам тук тази част, ето тази част, която се вижда, тази мърсотия, пак ще има такива следи от мърсотия, а ние правим именно пълно почистване и търговски вид, т.е. компютъра трябва да бъде като когато сте го купували. Така, сега погледнете, сега ще ви покажа, само да го взема, как се качи. Един, който е, освен че е почистен, и измит. Вижте разликата. Ето е разликата. Виждате как няма никакви следи от никакъв прах и от никаква мърсотия. И сега ще ви покажа как именно се случва това измиване. Ето по този начин. От всякъде. Си намеря четката. И така с четката. Не трябва да е много от препарата. Видяхте отгоре колкото да падне във вид на роса. И след това с тази четка внимателно всяко една перчица се минава. От вътрешната страна също. Значи така. Отвън също. Навсякъде се минава с четката. След това отпред се минава кабелчето. Проверява се, ако има някъде пропуснато. И накрая с леко влажен парцал се минава всяко една перка самостоятелно отвътре с ръка. Внимателно, не се натиска много, защото има възможност да се счупи. Тук от вътрешната страна по същия начин. Пак всички краища. Тук, кабелчето. Ето така. Ето така. Проверяваме да не сме пропуснали. И сега мога да ви покажа резултата. Сега ще ви покажа. Виждате и разликата. Абсолютно като нов. Ето. Няма никакви следи от прах. Ето за сравнение. Другия. Това са вентилаторите на охлаждането. Вижте разликата. Ето единият е само почистен от прах, другия е измит. Ето, тук ясно може да се види. Ето и отпред. Сами виждате за какво разлика става въпрос. Сега продължавам с всичко,
включително и видеокартата да бъде разглобена и вентилаторите по същия начин. И ще се включа да ви покажа как се нанася и термопастата само след малко. Продължаваме с видеокартата. Тя се оказа се в доста лошо състояние. Разглобил съм, премахнал съм охлаждането. Тук тези термопадове станали на нищо, за пастата да не говорим. Ето, компрометирани са, този особено. Ще трябва да бъде сменени всичките. Тук тези са добре, само ще ги почистиме. Но ето, вентилаторите в какво състояние са. Трябва да бъдат почистени, измити, смазани. Трябва да бъде сменена пастата и падовете. Клиента каза, паднал ми е FPS-а. Еми как няма да падне? В този случай абсолютно нормално. Така че, ако и вие имате нужда от цялостно почистване, то ние сме хората. Обадете се на посочения телефон в нашия сайт crosscomputers.net и ние ще направим и за вас същото почистване. Така както само ние го правим. Продължавам. Видеокартата почистих, премахнах термопадовете и сега слагам нов. За този модел видеокарта използвам 1,5 мм на Arctic, който също е доста добър. Това, което ви трябва, макетно ножче и горе-долу размерите трябва да се вземат, за да знаем колко да отрежем. Ето по този начин. Ето как се случват нещата. Имайте предвид, че всяка видеокарта има различни спецификации и различни изисквания за термопад. Ето така изглежда. Сега ще го направим за този, тук, за тези двата и накрая ще сложим и от пастата. Даже още сега ще сложа. Ще използваме MX4 по този начин. След това ще взема шпатулката, за да разнеса равномерно. Ето така. Пак казвам, всяка видеокарта има различни изисквания. Ето как изглежда вече с сменени термопадове. Тук те малко ще ги настроя. Пастата е сменена и минаваме към сглобяване. Ето я вече е сглобена. Изглежда абсолютно като нова. Измита, сменени термопадове, термопаста. Абсолютно почистена. Абсолютно в фабричен вид. Продължаваме сглобяването. Продължаваме с монтирането на всички компоненти. Монтирах дъното. Сега ще сложа и термопаста на процесора. Както се вижда, изчистих старата термопаста от процесора. И сега правим абсолютно същото като с видеокартата. Отново тук ползваме MX4. Правя е така няколко линейки. Взимам шпатулката и нанасям. Трябва да се покрие равномерно навсякъде. И то така изглежда горе-долу, след като
сме я нанесли вече. Доизглаждам и слагам охлаждането. И така, около 2 часа и половина може би, сме почти на финала. Тук има малко кабел менеджмент, но ето добре се получават. Ще се получи доста прилично. Скобили сме всичко. Ето го как изглежда сега. Абсолютно като нов. Вентилатори, видеокарта, почистена кутия. Тук просто клиента е с един вентилатор, който беше дори тук най-долу. Аз го вдигнах, за да може поток от въздуха да ходи към видеокартата и да помага на големия, който е за процесора. Имаме да изчистиме задния капак. Сега ще го покажа и този отпред. Ето го предния. Както се вижда, в ужасно състояние. Ще го изчиста. Ще го направя като нов. Продължавам. Само да ви покажа и капака, който е отпред. За какво иде реч. В какво състояние. Ето. Иначе този вече се излъсква и му се придава вид на абсолютно от магазина. Ето и как стана кабел менеджмента. Прилично изглежда. Всичко е на мястото си. И продължаваме. Да, както казах, 2 часа и половина си отне. Компютъра е абсолютно като нов. Вътре е все едно сега излезе от магазин. И сега дойде часът и за тест, проверка на всичко. Така, свързах го. Включваме. Да видим. Ето. Всичко изгря. Ами това е от нас. Ако искате и вие същото почистване, не се колебайте да се свържете с нас на посочените телефони в нашия сайт crosscomputers.net. И разбира се, знаете, че ние сме единствените, които правим всичко в рамките на деня. При нас не се чака с дни и седмици. И както сами видяхте, ние правиме уникално пълно почистване. Тоест компютъра идва при вас, както когато сте си го купили от магазина. Всичко се прави с желание, с любов, изпипва се всичко както трябва, тъй като това е работата, която обичаме и нещо, което правиме с най-голямо удоволствие и желание. Очаквайте и други видеа.